Тялото говори. Понякога много по-тихо, отколкото очакваме. След трудни периоди, след болест, след месеци, в които просто сме правили това, което е било необходимо, идва един момент, в който шумът отвън намалява. И тогава започваме да чуваме себе си. Появява се постоянна умора, стягане в гърдите, буца в гърлото или тежест, за която няма ясно обяснение. Често си мислим, че тялото ни пречи, а всъщност то просто се опитва да ни каже нещо. Сякаш тихо прошепва: бях до теб през цялото това време. Понесох всичко заедно с теб. Сега е мой ред да бъда чудо. Спри за момент. Поеми бавно въздух и го издишай спокойно, без да променяш нищо. Обърни внимание къде те вика тялото днес. Какво усещаш в този момент? Напрежение, тъга, умора или нещо, което носиш отдавна? Не е нужно веднага да го разбираш. Често е достатъчно само да останеш с него. Защото тялото е наш приятел. То пази историята ни. И когато започнем да слушаме с повече нежност, нещо в нас постепенно започва да намира своя ред.